Тръгваме от Чела на Ботевградско с едно приятелче. Днес ще направим едно пътуване до Копривщица. Тоест, ние отиваме да си направим разходката. Копривщица е сравнително близко, така че няма кой знае какви предизвикателства за електромобила. Но това, което ще е интересно в случая, мисля, че ще е разходът. Защото на моя човек колата е Toyota 1.6 бензин с 130 конски сили, което според мен предполага, че доста кротко ще се движим и сега е момента да поставя някакъв рекорд по икономия. Интересно ми е също и неговата кола какъв разход ще яде, затова занулихме и двете на бензостанцията. Ще караме кротичко по ограниченията и да видим накрая какви ще са цифрите. Иначе от към пробег мисля, че няма да има никакви проблеми от Теслата. Все пак отиване и връщане са 230 км. Може би се чудите защо отиваме двама човека с две коли. Ще се опитам и това да обясня. Моят човек, понеже доста обича да кара, искаше да си ходи с неговата кола. Понеже аз все още не съм се нарадвал на Теслата, а така или иначе пътуването буквално ми струва стотинки. Реших и аз да си взема моята кола, да си я разходя и аз и ще караме там две коли. Но пък това дава хубава възможност да направим тестът, да видим как гори бензинова кола в сравнение с електрическа. Моят човек много започна да бяга напред, да настъпва, да изпреварва. Сега ще ми развали разхода, т.е. опита за рекорд за минимален разход на ток. Но нищо. Поне ще засечем каква е разликата ток-бензин. Да, тази Toyota излезна скрита лимонка. Аз си мислих, че ще караме твърдо 90, тук там и 80. Но явно ще е нормалното извънградско каране, както по принцип съм свикнал. Ще видим накрая, но очаквам разход някъде около 14 на 100. Все пак за сега се движим спокойно, като има повече трафик. Моят човек се бори да изпревари някаква друга Toyota отзаде. Но лека по лека ще дойде и той. Времето е супер за пътуване, слънчево, няма облаци, 24 градуса само. Все пак пътувам, предполагам, на климатик, но няма как, като ме пече слънцето от всякъде тук в този аквариум. Обаче може да се каже, че полекна трафика, даже бих казал, стана доста спокойно и приятно. Може би затова някои хора предпочитат подбалканския вместо магистралата. За сега е доста приятно пътуването и без напрежение. Ето го и моят човек, засилил се. Минахме 23 км, 14,3 е разходът до тук. Както и предполагах, че ще е около 14 на 100. Остават още 72 км.
хубави гледки покрай пътя. Слезнахме от Подбалканския, отклонихме се към Копривщица. 13,5 е разхода до тук. Питах и моя човек, при него е 64 в Тойотата. Още 10 км ни остава докато стигнем. Обаче интересното е, че сме качили надморска височина. Ето тук на новото устройство, което вече показва повече данни. 883 метра надморска височина. Мисля, че там, където тръгнахме от София, надморската височина трябва да е била някъде около 550, може би. Забравих да проверя, но да, тук 100% сме изкачили. Може да се каже, че след първоначалните няколко изпреварвания и повече даване на газ, след това карахме доста кротко, така че все още мисля, че засичането на минимален среден разход е релевантно. Бих казал, че подбалканския път е доста спокоен и приятен за каране. И то се вижда. Ето стана 13,1 средния разход, въпреки че сме изкачили може би едно 200 метра надморска височина, което ще рече, че на връщане средния разход е още по-нисък. Пристигнахме. Това е положението при мен. Всъщност е тук 13,9. Само трябва да се отбележи, че тук вече сме на 1010 метра надморска височина. Тоест, бая сме изкачили. 6,6 е разхода в Тойотата. Спряхме някакъв огромен паркинг, който пише, че е платен. Малко промяна в плана, понеже все още е рано, 2:25 е след обяд. Вместо да се прибираме директно в София, да отидем до Пазарджик. Ето тук ще минем през Панагюрище, защото се очаква пътят там да е по-хубав, отколкото през Стрелча. И след това ще се прибираме към София. Колата казва, че ще стигне в Пазарджик на 53%, което е интересно дали ще се случи. При положение, че аз съм на 67%. И като цяло ще е предизвикателство дали ще мога пак след това от Пазарджик да стигна до София без да зареждам някъде по пътя. Палим и тръгваме. Здравейте! Тук нещо за паркинг дължим ли? Вие не. Вие сте освободени от такса, нали така? Защото сме с електричка, ли? Аз де. Да. Ами супер! А другия ли дължи? Другия дължи. Ау! Ами дете му вземете пари, там дължи. Хубава работа. Я какво се случва отзад. Стигнахме до Стрелча. Пътя не беше много приятен, но лека по лека стигнахме. Разходът от Копривщица насам е много приятен. 1,3 на 100. Средният разход падна адски много. 11,6 на 100. Това е откакто тръгнахме от София. И надморската височина е 501 метра.
Значи горе-долу колкото началната точка в София, откъдето тръгнахме. Така че това е един много приятен разход, но предполагам, че защото доста бавно се движихме тук по тези пътища с завои и дупки. От тук нататък очаквам пътя да е по-хубав и да се движим малко по-нормално. Една от колите се предаде, затова ще се наложи тук до това място да дойдем, да направим една пауза. Иначе до тук разходът е много добър. Откакто тръгнахме от София 11,6 на 100, 5,3 на 100 за последното пътуване, т.е. от Копривщица насам. Доста добре е работата. И сега ще зареждаме бензин. Изглежда сме готови с зареждането и може да продължим нататък. Така е. И с двигател с вътрешно горене няма спасение. Пак трябва да се спира. В случая жалкото е, че докато колата стои в гаража, не може да се зарежда, както е случая с електромобилите. Но пък, нали, компенсира се с по-големия тренч. Тук имаше едни полицаи, които дебнеха. Но ние караме доста кротко и прилично. Влизаме в Гелеменово, но не защото ми трябва ток, ами просто тук е пътя. Ето, от бензиностанцията в Панагюрище до тук 7,8 е разходът. Мисля, че е добре. И 10,8 на 100, откакто тръгнахме от София. Но тук вече се спуснахме доста ниско. На 244 метра надморска височина сме. Така че е очаквано разходът да е нисък. Стигнахме до Пазарджик. Сега влизаме лека по лека. Имаше един с една друга Toyota, с който леко се заявахме по пътята. Малко ми вдигна разхода и глътна някой друг процент повече. 54% ми остават. Ще видим после дали ще стигнем до София. Да, 9,5 стана разхода от Панагюрище до тук заради това заяждане, но пък беше леко забавно. 11,1 е разходът, откакто тръгнахме от София. Сега ще се паркираме тук някъде и ще направим малко разходка по центъра. Тръгваме си от Пазарджик. Има 54% батерия. Ще е интересно дали ще мога с толкова да стигна. Тук прогнозата е, че ще стигна на 9%, но да видим. Разходът, откакто тръгнахме от Ботевградско от Шел е 11,2 на 100, което е доста добре. 195 км сме минали до тук, откакто колата беше пълна, така че докато се прибера ще станат някъде около 310, което си е доста като за тази кола. Мисля, че по това време в неделя 6:30 вечерта магистралата ще е леш и така или иначе ще караме по-кротичко и би трябвало да няма проблем с стигането. За мое очудване по магистралата не е чак толкова тежко положението, колкото си го представях. Мисля да карам някъде 120-130. Това би трябвало да е достатъчно
за да си стигна спокойно. Тъкмо се похвалих, че положението на магистралата е добре и тотално се задръсти. Вече прилича на Цариградско в пиков час. Движим се с 100-110 в лява лента. Напред изглежда много зле положението. Не знам какво се случва. Паднахме на 60. Не е нормална тази работа. Може би просто има много трафик. Когато толкова много хора пътуват, няма как да не се задръсти и да няма такива моменти, където трафикът спира да се движи почти. Хубавото, че магистралата се раздвижи от 9, караме спокойно 130, ето го моят човек до мен. Нещо става на прогнозата. От 9 твърди, че ще стигна на 17%. В момента съм на 32% и съм точно тук на ханчето на Ихтиман. 58 км още има до вкъщи. Малко ми е съмнителна тази работа с прогнозата, но да видим. На Околовръсто в София съм. Общо взето това ще е пътуването. Ето е статистиката. 12,9 е средния разход за цялото пътуване. 15,9 от Пазарджик насам. 284 км ни беше пътуването. Пък откакто съм тръгнал от вкъщи, вече имам 302 км. Което ще рече, че над 300 км ще направя този път. Това си е добро постижение. Моят човек ми каза преди малко по телефона, че неговия разход е 6,7 на 100. Доста добър разход като за бензинова кола и добро сравнение с електрическа. Ако това видео ви е интересно, може да се абонирате за канала. Може би ще има за бъдеще и други подобни. Това ще е за днеска от мен. Всичко хубаво и умната. Записвам едно уточнение, понеже съм много разсеян и забравих да кажа какво се случва с батерията. 17% толкова стана. Някак си излезе, че позна това предсказание. Чак не мога повярвам. За съжаление, Paradise го дава доста зает. И може би ще го прескоча. Доста добре, значи станаха 309 км с 17% оставаща батерия. Такова нещо мисля, че не ми се е случило до сега. Така че мога наистина да кажа, че поставих някакъв рекорд по икономия. За цялата батерия разходът е 12,7 на 100. Въпреки че карах и по магистрала, доста доволно.